Любов без граници ли е истинска любов? Много хора вярват, че ако обичаш истински, трябва да се разтвориш изцяло в другия. Да забравиш за себе си. Да поставиш желанията му пред своите. Да търпиш всичко. Но това не е любов, това е загуба на идентичност. Истинската любов не изисква да се откажеш от себе си. Тя е среща на две цели личности, а не сливане на две половини. Когато липсват граници, връзката става напрегната и изтощаваща. Единият дава прекалено, а другият взима без мярка. Появяват се чувство на вина, ревност и контрол. Рано или късно идват болка и разочарование. Когато има здрави граници, обичаш без да се губиш. Има уважение към личното пространство. Доверие и свобода съжителстват заедно. Двама души избират един друг всеки ден, не от нужда, а от желание. Любовта без граници не е доказателство за дълбочина, тя често е знак за зависимост. А зрялата любов поставя ясна линия. Аз съм аз. Ти си ти и ние избираме да вървим заедно. Любовта не е сливане. Любовта е среща на две цели същества. Границите не рушат връзката. Те я защитават. Да кажеш не е понякога най-големият акт на любов. Тест. Има ли здрави граници във връзката ти? Отговори с да или не. Имам ли време и за себе си без вина? Мога ли да кажа не на партньора си, без да се страхувам, че ще ме отхвърли? Уважават ли се личните ни пространства и нужди? Чувствам ли, че съм ценен и като личност, а не само като част от двойката? Връзката ни ми дава ли свобода, а не само отговорности? Повече да, хамс границите са здрави. Повече не, кинч вероятно връзката ти страда от липса на ясни граници. Въпрос за дискусия. За теб любовта означава ли да се разтвориш изцяло в другия или да пазиш и своето аз? Утвърждение за деня. Поставям граници не защото не обичам, а защото ценя себе си. Любов без граници ли е истинска? Това не е просто съдържание. Това е път навътре, към теб самия. Ако това, което чу или почувства, докосна нещо в теб, абонирай се и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите видеа. Това не е просто съдържание. Това е път навътре, към теб самия.